Скъпи приятели, понеже сме в разгара на летния сезон, ще ви запознаем с един проблем, който засяга туризма по българското Черноморие. За какво става въпрос, ще разберете от репортажа на Приятномир Вавриков. Са в тандем с Курдов. А, те вече в тандем. Молете се. Какъв е проблема и защо се обърнахте към господари на ефира? Обърнах се към господари на ефира поради проста причина, че предаването ми е много интересно и винаги излъчвате истината. Ние искаме да покажем точно това. Проблемът е една наредба, която се подготви от военноморските сили за водолазната дейност в България, според която нашето лично мнение е, че Черно море по тази наредба ще бъде превърнато в военна територия и ние ще имаме ограничени места за влизане и никъде другаде няма да можем да практикуваме нашия любим спорт, както и многото чужденци, които идват и се гмуркат заедно с нас. Значи част от туризма на България може да загуби много. Точно това е. Това е проблема. Не, че ние сме тук някаква група хора, които ще ни пречат нас. Много по-голям става проблема, много повече хора ще им бъде попречено. Кога разбрахте за тази наредба? Всъщност ни беше обяснено, че така или иначе, дали присъстваме или не, нещата ще станат така, както са решени. Ще дам пример, който мисля, че е ясен. Всеки може да отиде в планината да се разхожда като турист. Сега те го превръщат в полигони, а ние искаме да е свободно и да кажат тук е забранено, тук е забранено, тук е забранено. Окей, а не всеки път да подавам аз молба, факс, да ми разрешават 24 часа предварително да подам. Представяш ли как ще подам в петък молба, за да ми разрешат в събота да се гмуркам? Кой ще ми разреши? Как ще стане това? Това е абсурд. Много парадоксално ще стане с това нещо, защото, пак ви казвам, значи, тук говорим за едни полигони, оградени места, където може да се влиза. Обаче представете си, вие сте турист, идвате да се гмуркате. Има специален режим. Не, просто времето не позволява това гмуркане да бъде осъществено от тази страна. Примерно има вълни, но ако вие се скриете от отсрещната страна, където има скали, това нещо може да стане и може да се случи. Но това не може да стане по смисъла на тази наредба, защото има периметър, в който вие можете да се гмуркате и никъде другаде. Как ще се мисли за сигурността на туристите при това положение? Попитахме канцеларията на Генералния щаб на Българската армия дали са основателни тревогите на водолазите. Оттам ни отговориха, че щабът на военноморските сили вече са изготвили друг вариант на наредбата. Паднало изискването за упражняващите водолазен спорт, туризъм и гмуркане за развлечения да подават предварителна заявка за това, къде, колко души и в кой район ще се спускат под вода. Густомир Курдов попита занимаващите се с водолазен бизнес във Варна какво мислят по проблема. Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Стефан Курдов и се намирам в комплекс Златни пясъци, град Варна. Благодаря ви, че вие се намесихте, че се озовахте на нашия проект. Ето, господари на ефира, да. Надявам се след вашата намеса, вече нещата да бъдат малко променени или поне да се опитат да се променят нещата. Ето тук щяха да спортуват водолазите, ако беше останала забраната за свободно гмуркане във водите по Черноморието. Радвам се за вашата намеса, доколкото разбрах, това отпада. Много ме улеснявате по този начин, защото в противния случай трябваше да бъде много голяма бюрократщина и може би закона пак нямаше да се спазва, защото вместо ние си вършим работата и трябва да се занимаваме. Да си вършите бизнеса, да. Ще трябваше да правите опис, да дадете отчети. Почваме да записаме имена, да носиме, да искаме разрешение, което много ще ме затормози във времето, с времето и така нататък. Още повече туристи не разполагат с много време. Те са тук за по една седмица, те не разполагат. Извода е, че след като дойдат господари на ефира, бизнесът тръгва. Нещата се получават, за което много се радвам и много ви благодаря. Скъпи приятели, виждате след нашата намеса, нещата са по-оправени вече, направо оправени. Трябва да благодарим на Генералния щаб на военноморските сили за разбирането и за изключително бързата намеса. Обаче гмуркането рачко продължава.